Pre mądrość. Bracia, jak ty osvještavaš ti, ty osvještavani, te всички са от едного. Затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки. Ще възвеся името ти на братята си, посред църква ще те възпея. И пак, ето ме мене и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, Който еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да порази оногова, у когото е властта на смъртта, и дявола и да избави уния, които страхват смъртта, цел живот, дека подложени на робство, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа, защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогна. Мир на тебе, читаещия. Алилуйя, алилуйя, алилуйя. Премадро, за да стане прави и смирено, за да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички вас. За мир на Господа да се помолим. Господи помилуй. За мир от небето, за спасението на нашите души на Господа да се помолим. Господи помилуй. За мир на целия свят, за благопроизводствите в Божи църкви, за обедението на всички на Господа да се помолим. Господи помилуй. За този свят параклис, всички тук присъстващи и може с нас Божи ръби, за спасението им на Господа да се помолим. Господи помилуй. За православния български народ, за всички православни народи и войствата им на Господа да се помолим. Господи помилуй. За това село, за селата около него, за всеки град, село, страна и онези, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да стане върху тази вода чудодействие на страх и сестрата Троица на Господа, да се помолим. Господи помилуй. За да бъде тази вода лечителна за души и телата и прогонща всяка съпротивна сила на Господа, да се помолим. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, гледи сега, Владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Светия Твой Дух и освети тази вода. И дай на приемащите Твои раби Илинка, Николай, Павел, Полина, Илиян, Паула, Никол, Слави, Илина, Николая, Християна, Мирослав, Марияна, Нейчо, Матей, Матея, Здравка, Георги, Мария, Васил, Пепи, Ангел, Надка, Йордана, Надя, Ангел, Йоан, Таня, Спасимира, Емилия, Деси, Изабел и на Божиите раби за здраве и за спасение Златка, Илия Владислава, Илиян Борислав, Атанас, Деница Александър, Иван Борислава, Кристиян, Василена Кирил, Татьяна, Кром Радослава, Теодора Янка, Севделина Венцислав, Яна, Радостина, Божидара, Марио, Беатрис, Николай, Емилия Борислава, Иван, Красимир, Златка, Кристиян, Деница Александрина, Георги Теменушка, Иван Илияна, Васил Натали, Йоан Катерина, Калоян Никола, Татьяна Борис, Гергана Мариян, Василка Георги Димитрина, Маршанас Домомир, Насия Румен Виолета, Васил Деница, Николая Симеон, Наталия, Виолета, Ангел Добринка, Румен, Станислав, Марияна, Надя, Роси, Асен, Лиляна, Васил, Цветанка, Теодора, Асен, Любима,
Симеон, Йорданка, Георги, Красимир, Стела, Йордан, Велика Кирилка, Антони, Смиляна, Мартин, Радослав, Златка, Александра, Антонио, Марио, Шиличка, Румечо, Яни, Ерея, Домичеда, Божидар, Свещенко Ново, Домичеда, Благой, Поющего, Домичеда, премахване на прошка на кръговете царило, болки и на всяко зло, а те също затвърждаване. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняй, Кресту Твоим жителство. Православному българскому народу, нас опротивния даруя, Твое сохраняй, Кресту Твоим жителство. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достоя. Господ здраве да ви дава и все така да ни радва. А сега? Сохраняй, Христом Твоим жителство. Спаси Господи, люби Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое. Име и майстора как красиме, майстора, голяма работа. Ние без тия майстори сме... Голяма работа, айде! Дай, дай да спиме, пак това. А така, майстора. Ейте, момчета, хубавата. Тия са сребреждиви. Айде, ей! Ари си ми носиш е от там празно. Да се знае, ей!